Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото. Само какво изненава. Само колко внушително звучи. В моя YouTube канал ще ви кажа да се абонирате сега, за да не ви гоним после по тъмните вечери и нощите по улиците и да ви караме да се абонирате, и то насилствено. Затова направете го сега и за да не ви го казвам накрая, а предполагам, че накрая това ще е сигурност около половин час, па и повече. Какво е общото между Русе, Алис Купър и Стивън Спилбърг? А, да ви видя къде сте толкова ербаб долу в коментарите. Чакай, при мен няма коментари. Добре, сета, аз ще ви кажа какво е общото. Общото ми е на гости. А това общото се казва Димитър Маринов. Бате Митко, здравей. Странно се имате ви с плеска, бе. Какво странно? Много ми е приятно. Много срамно. Бате Мите, здрасти. Здрасти, що Русе, бе? Ами, чакай малко са. Ти не си ли от Русе? Не. А откъде си? Родната ми майка от Русе. Така ли? Обаче някакъв журналист, когато ме преследваха, гониха и търсеха за много интервюта по време на Зелената книга, да, решил, че аз съм от Русе. А ти си откъде? И знаеш как правят журналистите. Копи-пейст, копи-пейст. Ето, виж, че му излагаха и мен. Да, излагах. Право му излагаха. Да. Иначе съм си от София. Ти си от София? Роден съм си на Шейново. И съм Какво си е Шейново? Шейново е родилния дом до Българската национална телевизия, родилния дом на София, и съм израснал точно на пъпа на София. Вър. Зад двореца на царя. Добре, бе. А осиновителите ми... А ти си осиновен? Да. Те са от Пловдив. Как? Що си, как си осиновен? Кой те оставя? Е, осиновен съм. Е, то не е точно оставяне, но то е на... Както на времето тогава е имало много недоразумение в ония социалистически, комунистически свят. Искаш да кажеш, че ти си бил недоразумение? Ами, общо взето, нали знаеш изразяването на английски The Golden Child, да, златното дете. Да. Това, на което се казва златно дете, е онова дете, което е заченато при девственост, отнемане на девственост. Стига. Майка ми е била девствена, да. И, а и така, жесток. Мога ли да се изрежа спермодарителя, нали? Той е бил също девствен. И оттам се е получила грешката един вид. А ти познаваш ли го него? Аз се запознах с него, когато бях на 21 година, за около 7 минути. Аз искаш да кажеш, това не е продължило сега? Сега не, това, той живее в Русе, доколкото знам. Тогава живееше в Русе. Говорим за 86-та година миналия век. И аз го изнамерих чрез приятели, намерих къде живее, отидах, посетих го и му казах: здравей, аз съм твоя син. Стига. Той беше шокиран, да. И той какво, как си ми син? Еми, той е предполагал, че е имало нещо, защото някаква от моите лели осиновителки го е срещнала там по някакво време и му е казала, че има син, но той не е повярвал, но се е съмнявал. Той си има семейство, има дъщеря, която е 3 години по-млада от мене, и която сестра също видях, и да, съпругата му видях. И се разделихме така много чрезвичайно и аз му казах: ето, това е моят телефон, аз живея в София. Нищо не искам от теб, просто едно приятелство, евентуално, ако се наложи. И от тогава, да, от тогава той никога не се обади. Не те потърсил? Никога. А дори ти 4... след всичко това, което се случи с последните 2-3 години. Да, а ти 4 години след това напускаш България, доколкото знам. Нали? 90-та година напускаш. Да, точно така, 90-та година. Една година преди да се родил аз. 90-та година, юни месец. Къде отиваш? Отидох в Съединените щати. Ние всъщност тръгнахме на турне с небезизвестните тогава Магическите гласове. Да. Това е един спектакъл на професор Румен Цонев, лека му пръст, един гениален вокалист, и който работеше заедно с Йълдъс. И направихме този спектакъл с, Бог да го прости, Андрей Баташов. Еха. Който беше Даниел Цочев, Биляна Бахчеванова. И така бяхме на много хубава Антония. Много хубава група, и направихме турне, което беше в Англия една седмица, след това в Канада една седмица на Фринч фестивала в Едмонтън, и след това в Съединените щати в Ноксвил, Тенеси. И ти какво викаш? Аз няма се прибирам. А, да. След последния спектакъл. Не, съжалявам. След последния спектакъл аз с една цигулка, една раничка, $112 в джоба, без никакъв английски, без нито приятели, нито познати, без никаква идея, на 25 години аз останах на улицата в Ноксвил. В Тенеси. В Тенеси. Един щат, който бяхме само двама емигрант. Музика. Един румънец. На здраве, бате Мито. Значи, здраве, очевидно, бъде. Това ще е уникален разговор днес. Това ще е дълго.
А ти искаш нещо разредителче? Но много ми е. Сигурен си? Аз обаче искам. Благодаря, да, може дали да си. Дали има вариант една чаша да ми даде? О, изгори ме това, бе. Кой това Балантайнс? Ех, че не го харесвам. то пусти Балантайнс. А ти си останал в... Значи оставаш в Нокзил? Да. Китарата взел ли си? Не. Е, така. Само с цигулка. И добре, да как им казваш? Вижте какво пичове, оветец, сега си остан. Това много страшно по това време. Аз не им казах даже и това. О! Аз просто си се чупих. Ти такъв, какво е сега, 12? Не, ще изчакам още 10 минути. Не, имахме една... Не, тото, истината е, че имахме една колежка, Стефка, която пееше алто в трупата, която ни заряза в Канада. О, искаш да кажеш, че вие сте тръгнали. Благодаря, ръка. Да, ние тръгнахме. Искаш да кажеш, че вие сте тръгнали примерно 10 и са прибрали 4. Не, не, не. Не беше точно като Балшой театър след турнето в Америка, става мали театър, нали? Да, но... там половината. Не, не, не. Ние бяхме 7 души актьори и тя остана в Канада и след това се при... в Ноксвил трябваше, даже благодаря ти, да аранжираме доста от песните, защото ние пеехме акапела. Е, да. И да. Един глас изведнъж липсва и то основен женски глас. Аутото, да. И беше много страшно, но Румен Цонев, неговия гений, няма спирки, успяхме да го направим, турне, концертите бяха страхотни. Но след това аз, това беше моята дума. Единственият, който знаеше, че ще оставам, това беше Андрей Баташов. Да. И Бог да го прости, той вика, ако имаш нужда от нещо, викам не, просто... В момента, в който ние свършим последния си концерт и вече знаем, че няма да имаме повече. Да. Аз бия се към шика и си оставам. И добре, де, какво оставаш? Къде оставаш? Не мога да останеш на улицата. Ето, да, да, точно тук на улицата. Оставам на лош брън 64. Точно така. Останах на улицата и по стар европейски обичай. Аз съм свирил доста по улиците на Европа, като цигулар и като китарист и като къфлине. И знаеме в Европа, че където е фонтана, да, на града, там е центъра на града. Да. И отивам на фонтана. Mm-hmm. Обаче в Съединените щати се оказва, че фонтана не е центъра на града, е центъра на бизнес квартала. Да. Където няма никой. Има един фонтан, който си е фонтан сам за себе си. И всичко около него са ни... Да, ни банки, ни такова, никой не ходи по улицата. Ега ти в София, в моето село му викаме чешмата. Е на чешмата. На чешмата, ама хора ходят на тази чешма. Да, там а там никой. Обаче ти си с... Месеци по-късно разбрах, че ако съм две преки по-надолу е където е центъра на града. Стига! Е, добре, ти как издържаш месеци? Е, не, аз си отворих цигулката и засвирих. И чакам някой да мине да ми пусне нещо. Минава ден, минава два. И натред изпях в една разбита сграда за кафе. Бивша сграда за кафе. И сутрин се миях на този фонтан. Ама абандънт, така, да, изоставена сграда. Изоставена сграда. Копале, ти си бил кошар. Еми да. И в един момент на третия ден пристига екип, телевизионен екип. Два мъже, една жена, микрофон, камера и аз свиря. И те буквално идват, нали, към мене и той един голям мъжага такъв някакъв идва и почва да ми говори на английски. Аз нищо не разбирам и не смея да спра да свира. Аз продължавам да... Защото аз не знам езика. Да. В един момент той ме спира с жест. Да. И разбира, че аз не говоря английски и почва да изрежда държави. А, така. И в един момент казва, нали, Germany, Германия. И аз така разбирах немски достатъчно добре. Да. И му казвам, yes. Нали, толкова си пак почвам да свирам. Да. Защото да не ма заговарям. Да, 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 не му не дай си при което можеш. Той се отдели така, отиде разговаря нещо с другите колеги и след... изчезнаха по едно време, няма ги. И след около половин час пристигат с една възрастна жена, която говори немски. И тази възрастна жена идва при мен и ме пита. И те са от канал 10, което е NBC. Така, аре. И ти се оказва, ти се оказваш първия музикант, който свири на живо в улиците на Тенеси. До сега никой не е излизал да свири. В музикалната столица на Америка. Не, това е Нашвил. Нашвил, Тенеси. А ти си в Нокзвил, Тенеси. Аз съм в Нокзвил, Тенеси. В много вилове там. Да, да. Нокзвил, Нашвил. Прилича си Нашвил, Нокзвил, но това е Нокзвил, това е източната част на Тенеси, не е далеч от Нашвил. Но един изключително родиран град, много интересен град. Там е университета Тенеси, University of Tennessee, много известен и така нататък. Но и там правят международни фестивали. Ние така отидахме там. И те намират и наш Митко да се оказва, че аз съм първият музикант, който свири на улицата
и искали просто 5 минутка интервю. Сте? И аз, да, и аз им казах за новините, за следовяване. По NBC, а ти английски бъкел, не знаеш. Бъкел. И с жената от немски преведе тя, че аз съм, нали, от тази трупа, аз съм от Източна Европа, от България и съм останал. И съм, ура! И, са, и, те? И те си събраха парцалите и си отидох. Това беше? Това беше. Обаче на следващия ден, кажи са, някъде към 11 часа, аз тъмно съм се разсвирил. Пак там на същото място? На същото място. Пристига едно младо момче, аз ще кажа 18-19 годишен, с едно момиче и сядат на една пейка близо до мен и слушат. Слушаха известно време и по едно време той става и ми пуска в кутията отпред $10, което е вау! Аз до момента нямам един. Да. Нали? Е, гати. И свирам си аз парчето и спирам за момент и тя идва при мен и ме заговаря на немски. Така малко развален немски, те са ме гледали по телевизията. Стига. Обаче какво става? Неговото семейство са ме гледали по телевизията и са го изпратили да ме покани на обяд и ако може с нещо те да ми помогнат. Аре! Хора, които аз не знам, хора, които аз не познавам и в този момент, тото знаеш кой ми беше първото в главата? Сега с извинение към цялата публика и всички моята генерация, ние сме хора с диагноза, ние сме на моята генерация, ние сме болни хора, нали, това е истината. Веднага първото, което ми е в главата е край. Ти ще му отвлечеш. Намериха ме. Нали? Че те връщат в България? КГБ-то ме намери, стига. Държавна сигурност ме намери, играят ми номер, това е пенис и сега не знам какво да правя. В един такъв, те вика, това е ресторант точно от среща на ъгъла, те ще бъдат тук в 1 часа. Ако искате, нямате нищо против, заповядайте. И аз викам, добре, благодаря ви, нали, ще си помисля. Така, няма проблем. И в 12:30 те си тръгнаха. И в 12:30 пак идват. Аз вече съм си прибрал всичко и седа на пейката и се чуда да бягам ли, да, да се махам ли, шоку, не дойш, или да хода. Да мяхнат или да хода. И те се появиха и ме ми стана неудобно и викаме, аре майната му, какво ще губа, така ли иначе, и да са ме намерили, намерили сега какво да правя. Да. Отиваме ни много прекрасни двама мъж и жена семейство. Тогава са били на около 50-те. Много елегантни. Си личи сой. Личи си хора заможни, не са някакви. А ресторанта наистина така високо ниво. И чрез това момиче превеждаме. Превеждаме и си говориме, превеждаме и си говориме. Аз им разказвам, че съм от България, България е една малка страна, над Гърция. Да. Те нямат идея за какво, да, става въпрос. И те ми казват в прав текст. Ние искаме да ви помогнем. Ние сме християни, евангелисти, което веднага ми светна червена лампа. Ай, да, сега влезнах и в някакъв култ. Защото аз, айде сега, добре, не, КГБ, още по-зле. И в един момент си викам така, защото аз евангелист и дезънко евангелист. Да. В този момент и те казват, ние сме християни и така нататък, искаме да ви помогнем. Ще ви намерим преводач, ще ви намерим адвокат, ако трябва. Ние искаме да ви помогнем да останете в Съединените щати. Да, да, да. Да. При което викам, добре. И ме канят в тях на гости. Качват ме на една доста луксозна кола, карат ме в техния дом, който е, примерно, представи си 8 стаи на брега на езеро, с лодки, това с не те моторници. Това не те ли усъмнява пред цялото време? Ами, много неща ме усъмняваха, но тото, това е една... А първо съм на 25. Да. Второ, аз съм си сложил главата в торбата. Да. И трето, какво имам да губя? Ако трябва да се колеме, да се бесеме и да бягаме, да ще правим. Аз крайна сметка, нали, аз имам едно такова минало, дето много-много вече не бе, беше страх от нищо. Плюс това съм си взял решението. Да. Един уникален дом, наистина на много високо ниво, с автомобили, с, да не ти разказвам подробности, много пишна история, богати хора. Да. И ми дават една стая, която стая уникална, много голяма, красива, спалня, прекрасна. Нещо много смешно. На следващата сутрин ставаме на закуска. Така. Те не ме будят, когато аз стана. Тогава. Ставам по едно време, те седнали около масата, закусват. И понеже те се не знаят, а преводачката я няма. Ей, да. А. Вие как ще говорите? А, така. И сега, нали, актьорски дарби, маймунски език. А, да. Нали? Обясни ли го? При което те ми задават въпрос, нали? Да. И аз казвам,
И те, а, добре. А, ти ми викаш да. Остана ли главен? Първи ми български културен шок. Стига. Нали, не. Да, гладен да. Съм. Нали? При което, така стои и ги гледам, те си продължават да си ядат. Да. Те ме питаха, аз казах не и те си ядат хората. Те си ядат хората. По едно време обаче сина им, който той е 19 годишния, да. Който казва, ма, аз викам, и той става, той нещо се усети, не да. Знам как. Да. Става, отваря хладилника и казва, ето това, да. Ти се управи сам, да. Управи се. Първото нещо, което забелязвам в хладилника тото. Бекон. Оу! Ама американският бекон, което е сланина. Да, хубав бекон. Викам, извадих си аз 3-4 парченца от така и той в една кутия. Да. Извадих си 3-4 парченца. Там на мястото имаше хляб, взех си две филийки, так. Турих си бекончето между филийките и тъмен да го хапна. Да. Майкъл Шърли, който е човека на къщата, бащата, да. Скочи, грабна ми сандвича от ръката и го фърли в кофата за буклук. И аз бях много изненадан. Ти каш хем да ям, което да той това и ми го сочи, това... Ага. Щял съм да умра от тази работа. От бекон и хляб. Викам аз колко сланина в България съм изял. Ти, братко. Вие? Обаче гледам на майката очите и се оголемява то кафе. Яде суров бекон. И да. Се получава много сконфузена една ситуация и си изядах само хляба. И там ми дадаха някакви тия... По-късно разбрах, че това е техния пенкейк на тия тетелите. Да. Такова. И ми сипах един сироп отгоре, някакви работи и такова. Много странно беше. Но буквално той е след обяд пристигна адвокат с преводачка. Която е наша българка, която живее там повече от 50 години. Когато ти идваш 50 години, вече е била там. Тя е много възрастна жена, която е професор-преподавател по славянистика, славянски езици в университет. И те се е наели. И са го наели и него. И те плащат само да се уредят нещата. Накратко казано, уредихме документи, аз започнах да уча английски с руско-английски речник, защото български не можах да намеря. И буквално това, което преводачката ми каза, те не се интересуват от нищо. Те просто искат да ти осигурят да престой в Съединените щати. Толкова. И ти се устрой. Направихме документите, те не са ми задавали никакви въпроси. Отивам на интервю. Какво интервю? Сега, на времето... Първото ти интервю било в NBC, второто къде? Не, емиграционните власти. А, добре, окей, разбира. Сега, тук е нещо много страшно, защото все още България не се водеше за освободена от комунизма държава. Еми, 90-та година е била, официално. Но не се е водил. Да, и аз съм политически емигрант. Да. И аз не подавам просто само документи, а когато се одобри моя статус като такъв, аз отивам на съд. Да. Където има съдия, има свидетели и аз трябва да отговарям за всичко, задават ми се въпроси и така нататък и така нататък. Да. И съдията решава дали да ми даде възможност да остана или не. Отиваме на този съд. Аз вече, така говорим, 2 месеца и половина по-късно. Да. И на делото са жената и мъжа от семейството до мен. От тая страна ми е преводачката и адвоката. И с помощ на преводачката, разбира се, сега английския ми беше, хващах вече изречения и думи. И първото нещо, което казва адвоката, всичко това се записва на видео, всичко това се говори на живо, се записва, тъй че трябва да сте достоверен. May God help you God, нали? И така нататък. И при което аз почвам. И почва се от въпрос номер 1. Трите имена. Така. Аз си казвам трите имена. Къде сте роден? София, България. Кога сте роден? И аз казвам 6 октомври 64-та година. Да. При което жената до мен, Пеги, припада. Пеги Бънди е припаднал? Пеги Шърли. Защо? Което е, не знам. При което става някаква зверска суматоха, тя пада от стола, буквално. Майкъл Шърли, мъжът й, цели избледнял, пот го избива и трепери. Съдята спира цялата процедура. Влизат някакви там, идва някакви... Тя става в един момент. То е за около 10-15 секунди. Да. Парамедиците влизат. Какво ви е ниско кръвно, да не сте нали, болно от диабет, нещо това. Да. Не. Да съкратя целият разговор. Точно 7 години преди да се появя аз. Аз се появявам в техния живот първата седмица на септември. Така. Точно преди 7 години, последната седмица на август,
Те загубват по-големия си син при катастрофа с мотор, който е роден на 6 октомври 64-та година. Стига! Да. А да не говорим, че аз съм ненормален на тема мотори. В България аз бях първия MZ125 капката, който си го купих от Пловдивския панаир с валут. Аз съм лут на мотори. Абе, Мите, значи ти един път се получава фал с родителите в България. Mm-hmm. Имаш още родители, още едни родители. Отиваш в Америка, намираш... Още едни родители. Още едни родители. Да. Значи ти фактически си човек на много места, бе. Добре, бе, ти като кажеш преди малко, ето аз ще кажа, ще кажа нещо, което моите момчета пак не знаят. Ти само си ми подметва, никога не сме го говорили това. Ти ми кажеш, нали, в съда там, като се е случило това нещо, ти в България също си бил на съд. Даже си бил 2 години в затвора. И то много сериозен съд. Защо? Военен трибунал. Как попадна в затвора тук? Ами, вкараха ме. Да. Не, аз бях така още от филхармония пионер, като свирих на времето първа цигулка в филхармония пионер, обикалях свят. Винаги има нещо много грешно, когато говорим за някой, че е влезен в затвор и той започне с филхармонията. Това е една от причините да влезе в затвор. Защото филхармония пионер ми показа света, когато беше в най-страшната желязна завеса 70-те години. Даже 79-та аз бях в Съединените щати и свирих с Ленард Бърнстейн в Нью-Йорк. И като се върнах, аз вече бях видял онзи свят. Да, ти вече. Аз вече разбирах нещата по друг начин. И от малък аз винаги съм бил така индивидуалист. От гледна точка имах си моето мнение, моето съзнание, моето разбиране. Да. И когато ме вкараха в казармата, аз бях 41 кг. Бях в Карлово. Как са те вкарали в казармата тия кило? Ми вкараха ме, защото аз съм буржуазен елемент, според тях. Да. И... Трябва да бъдеш ошлайфан. Да, трябва да бъда ошлайфан и ме вкараха в артилерията, в танковото поделение в Карлово, където аз бях буквално господин Швейк. То беше много страшно. Аз нито физически бях готов за нищо. Да. Бях една подигравка през цялото време, но лошото беше, че аз споделях с всички войници моите преживявания на Запад. Което на военно контраразузнаване, тогава нареченото ВКР, не им се отчиташе много добре. Да. И в един момент, и не съм и добър войник, от гледна точка, все се базикам, все се майтапя, все е това, онова. И започнаха да ме придърпват на разговори и да ми затягат бурмите, дето се казваше тогава. Да. И в един момент мене почна да ме хваща страх, че това няма да свърши добре. И разни мои приятели от София, които бяха така в тази групировката на антикомунизъм, разумни млади хора, да, които викат ми, да, так, това не е год. Нещо ще стане, да знаеш. И толкова ми трябваше на мен, когато след един нощен разговор, много тежък с този въпросния капитан от военно контраразузнаване и бях заплашен и така нататък. Какво сте заплашвали? И заплашвали са ме с арести, с карцери, с дисципи, нали, военни затвори и така нататък, да, че аз съм буржуазен елемент и така нататък, при което аз се стреснах. И с един мой тогава много близък приятел, който между другото беше акробат в група Бойчанови, нашите акробати в цирка, което момче на 15 години направи рекорд на Гинес, 3,5 задни салта на стола в Madison Square Garden в Нью-Йорк. И същия този Валерий Вангелов беше най-близък мой приятел, той беше танкист там, ние станахме много близки и... Понеже и двамата сме с западно влияние, да, решихме да избягаме. От казармата? Да, като така съвсем тихо и спокойно и леко, взехме си един влак за София през среднощен. Аз те излезна ли? Примерно на кино или на нещо? Да, излезам. Да. Дневна такава някаква. Да, и оттам, и оттам газ. Айде за София. И в София, не знам дали знаеш, аз съм завършил железопътния техникум. Не. Да, значи, имаше един лав на време. Имаше един лав. Аре, бе, ти ли ще кажеш кой ще кара влак? Ти ще кажеш. Имам диплом. И добре, и ти какво влезнахте във влака? И влезнахме в Ориент Експрес. Аз знаех точно разписанието. Ориент Експрес. Да, знаех къде да се скриеме и къде да се затвориме. И се скрихме и се затворихме. Обаче влака имаше 45 минути закъснение. И забеля... моя колега приятел си навил часовника, ракета, стар часовник, да му звъне алармата, като сме вече в Сръбско. Да. Ако заспим.
Нали, защото ние бяхме пинали сега. Да, истината. Естествено, бяхме се пинали за кураж. Вие празнувате, че... Да. Не, вече. И на Калотино сърбите посрещат влака, нашите посрещат влака, разменят се патрулите, да, за разменят си влака, дърррр, алармата. Издъни ли? Да, и се издънихме много яко и в един момент само видях как ми светна пред очите, един калашников ми е пред челото. Стига! Да, и ни свалих от влака, а свещената дата, в която това се случва, е 9 септември 83-та година. А, така. На 9 септември. Да. Това за спирата на 9 септември. Точно така. Гениални сте и вие. И ни... Вие по късмет. Вие по късмет. И късмет. И ни вкараха в един арест, без да ни разпитват, без нищо. Държаха ни близо 2 часа на тъмно, двамата заедно, след което него го извикаха на разпит, мене ми извикаха на разпит и тогава ни разделиха и с една джипка ни закараха в Държавна сигурност, което е не, четвърто районно управление до Хемус, горе последния етаж е Държавна сигурност беше тогава. И ни вкараха вътре в килиите, аз бях в 12-та килия, ако си спомнеш много по-късно, не знам дали помниш, когато Тодор Живков беше арестуван, той беше в 13-та килия в същото отделение. Не, това аз не го знам. Но ти си, ти си бил в другата килия. Така и там 40 дни, много бой, много бой, защото аз твърдях, че нямам идея за какво става въпрос. И твърдях, че ние сме се напили. И сте заспали влак. И сме заспали. И понеже са минавали някакви проверяващи, и ние, за да не ни уловят да си спиме, сме влезли под седалките. Да. И това беше пълния ми инкяр. Аз изобщо друго нищо не съм казал. И за това нещо 40 дни бой. 40 дни да си призная. По-късно се оказа, че моя приятел явно се го стреснали много, не е издържал момчето и си е казал всичко. И сега те му вярват на него, разбира се. Естествено, защото той е пречупен вече веднъж и е казал. И сега показаха ми пълните му показания. В последния момент един лейтенант беше и аз много така и независимо от показаните показания, аз казах, нямам идея този за какво говоря. Да. Аз... Ако той е решил да бяга, това си е негов работа. Аз просто си бях. Аз съм си бях много хубав в казармата, беше си много хубаво, беше си много приятно. Нали, защото вече инкер трябва, не може, какво да беш. И тогава ни вкараха дирекция на Народната милиция, още 2 седмици и директно на дело. И делото беше военен съд, без право на адвокати, без нищо. Бърза процедура. Да, да. Политически емигрант, 3 години и половина. 3 години и половина? Да. Без право на обжалване? Без право на обжалване. На моя приятел тогава, съпроцесник вече, му дадаха 3 години, на мене 3 и половина. И си си признал. Тогава ни объркаха документите и вместо да ни закарат в политически затвор, ни оставиха в централния 9 месеца при във второ наказателно рецидивистско отделение. Тук в централния Софийски рецидивист? Да, аз на 19 години. И там работих 9 месеца, след това ме преместиха в Стара Загора и после вече в Бухово в Кремиковци, като моя съпроцесник тогава го пуснаха значително по-рано, за добро поведение ли беше, нещо бяха да, издействали и той излезе буквално, той лежа само година и половина. Митко, какво правите в затвора 3 години, бе, брат? Работим. Какво работите? Еми, в централния затвор аз правих ротори, бях ротор бобиньор. И бобини. Правих ротори, да, да, големите ротори за завод, тогава беше завод 6 септември за електрокари. Това си правих. Реч, динащи още ги имат и електрокари. Да, това правихме ние, тези големите ротори. Те бяха 7-8 различни размера. Да. Отделно правихме такива малки ротори, които са за военните машини, за МТЛБ-тата, нали, да, БТР-ите. Това правихме. Е, добре, да. А в Бухово какво правихте? В Бухово няма нищо. Да, а не, Бухово, Кремиковци. Били сте работници в Кремиковци? Аз бях заварчик в Кремиковци. В Кремиковци? Да, заварчик бях в една бригада. 6 месеца след това ме вкараха в агломерацията, което е там, дето се рине агломерация, те цели, да, пепелта от, да, пещите, но само ме държаха 2 дни, защото се оказа, че като нагреба лопатата е по-тежко от мене. И аз, да, ти си повлезнал 40 кила, да, все пак. Да, и ме преместиха в обратно в... Откриха, че аз мога да рисувам. Откриха, че съм кандидатствал в ВИТИС, аз вече бях кандидатствал и даже бях прият в ВИТИС като донаборник. И тогава от съвета на колектива, което е затворнически екип,
който пуска радиоточката, чете новините, да, организира такива, нали, от затворниците. И там ме сложиха аз да съм на радиоточката, да чета новините и да забуждам затворниците, да пускам музика, перфектно, да мия, да чиста и при художника да му помагам. Да. Това беше около някъде 2-3 месеца. След това станах байчото на училището. Има училище, където циганите ги обучаваха първи, втори, трети клас. Какво е байчо? Еми такъв, дето се грижи за училището, чисти... В Бухово. В Бухово. Имаше училище в затвора. Не е затвора, имаше училище за цигани, първи, втори, трети клас. Да, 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 да. И киносалон. Да. И аз станах отговорник на киносалона, да пускам филми, да чистя, да подреждам. Обаче там се запознах с една група цигани, които имаха оркестър. Ходиха и ги взимаха милицията, им организираше едно малко бушче, един жук. Да. А и ги качваха с жуковете и ги караха кръщенета, сватби. И те са затворници, ама затворници. Обаче те ги затварят ги там на едно место, нали, балкон обикновено някакъв. Да. И те оттам си свират, така, и хората така, се пазят. Хора, ръченици, бе, какво ти дойде? Танго, валс, тогава свириш ангажирани песни, нали, по-пестрани. Да, ангажирани песни. И те бяха много щастливи, че аз мога да свиря на цигулка. И майка ми тогава донесе цигулката в затвора и аз станах част от този оркестър. Как ти стигна до там, че ако в Америка има руска роля някъде във филм и дойде руснак да играе собствената си роля и я печелиш ти? Как се случи това нещо? Да, това беше много така неприятно за руснаците. Да, 100% е. Представи си ти да играеш. Да дойде някакъв копале грък да играе българин по-добре от мене. Аз съм отишъл там, ще играе българин, ще играе мене си и някакъв ще го дадеме на Мазонакис. Е, ви сега, това е... Ей, това го имаме по BTV. Света. Не, мисълта ми е, че това, което... Първо, аз обожавам руски език като език. Да. Аз се абстрахирам от социализъм, държава Русия и така нататък. Да. Говорим за култура, за език, творчество, нали, и така нататък. И езика много ми допадаше, защото аз исках да чета и Пушкин, и Лермонтов, и Достоевски в оригинал. И затова го учих много. Въпреки, че ни беше задължителен на времето. И оттам аз имам този опит с руски език. И в Съединените щати, България никой не знае. Да. А роли за чужденци от Източна Европа обикновено са руснаци. Да. И терористи, престъпници, мафиоти, то това нещо е друго, какво да е. Да. Да. И като почна моето кандидатстване, аз винаги съм в група с руснаци. Да. Сега има малък брой, примерно и тук там е румънец, унгарец, които се правят и те на руснаци, да, но при тях акцентът е много лош. А, там се личих много. Да, много се личи. И в един момент, като заирец да говори български, нали се сещаш? Да. А, и в един момент аз почнах първа роля, втора роля, трета роля и ние поне сме си така the usual suspect. Ние да, сме си се и ние същи си ходим, да, които сме си, да, ние си си знаем. И те руснаците почнаха да те ме питат, нали, сега има малко злобичка, нали, естествено, но те ме питат, как така? Викам, много просто, аз не се правя на руснак. Аз просто си правя роля, която аз говоря или на руски, или с руски акцент. Да. Но вие имате претенция за руснаци. Да. И вие претендирате като го играете. Вие се държите по един снобски начин, който в Америка първо, че не го разбират, второ, не им е ясно, и трето, да, те си имат техния стереотип какъв е руснак. Да, въобще не ги интересува дали е такъв всъщност руснак. Именно. Вие играете автентичен руснак, да, ние така бихме го направили, така, да, бихме го изиграли, което мене не ме интересува. Да. Мен ме интересува какво те искат руснака да изглежда. Ти играеш американската представа за руснака. И това ми беше на мене всъщност ключа. Ау, гениално е. И формула. Това е гениално. Добре, да, как ти попадна на тебе сценария и кастинга за Зелената книга? Това го дължа най-вече на моя менеджер, който е Кирен Магуайер, който е много, така, много голяма фирма менеджерска в Съединените щати, с който станахме страшно близки приятели, преди въобще да ми стане менеджер. И излезе Зелена книга като кандидатстване. Да. Отидах на кастинг, като те ти дават много семпл, ти обясняват какъв е образа, времето, 62-а година, класически музикант, да, от руски происход, тръда. На кои са тия те? Кастинга. Ага. Кастинга изпращат на моя менеджер, моя менеджер ми го изпраща на мен. Да. При което аз, нали, има името на образа, който оригиналния е Юрий Тахт, не Олег. Да. И тръгвам аз по стар обичай, не Google, а аз тръгвам в библиотеката.
Аре. И почвам да търся. Вестници, списания от 60-та, 61-62 година, едни рулони, уния деца върта там. Да. Да разбера кои са това трио, какво са свирили, кой е той Юрий Тахт. Да. И почвам си моя си ресърч такъв, нали, да си изследвам като актьор, да разбера кой ще правя аз. Има една единствена снимка на този човек в целия нет. Една единствена. И има две други, които са заедно цялото трио, но негова една единствена. Да. И много хора не знаят нищо за него. Защото той бяга от Съветска Русия 53-та година. Mm-hmm. И той е персона нон град. Край. Да. Той не е никой. Да. И за него се не се отразява много. Отразява се за Джон Ширли, да, който е големия виртуоз и така нататък. Олег Тахт, така ли? Олег Тахт. Не Юри. Да. Който е руски евреин. Обаче той не е признат като евреин, защото него баща му е евреин, майка му е рускини. Да. И ти ги научаваш всички тия неща. Сега, кое е най-странното, че и на мене баща ми е евреин, майка ми е рускин? Е, ти това не си ми го казал. Mm-hmm. Верно? Родни ми баща и майка. И то... Сега, кое е още по-интересното? Че Юрий Тахт бяга в Съединените щати, за да свири джаз. А е класически музикант, завършил консерваторията в Ленинград, където се запознават с Дон Шърли, защото Дон Шърли учил и той там. Идва да свири джаз, бяга в Съединените щати като политически емигрант. Аз бягам в Съединените щати като политически имран. Отиваш да свириш. Когато се развива действието, 62-а година на филма, който си гледал, да. Юрий Тахт е на 53 години. Когато аз кандидатствам за филма, аз съм на 53 години. И ако видиш снимка на Юрий Тахт и видиш моя снимка, ние сме като брата близнаци. Верно? Да. Ама ти това не си го знаел, за да отидеш. Аз това не съм го знаел. Това откриеш последствие. Това го си имам последствие. При което аз се подготвям, 62-а година се обличам в така костюм, че 62-а година и отивам и кандидатствам. Минавам си кастинга, първата част на кастинга и на втората част те казват, всъщност много ни хареса как го направихте, всичко е много интересно, но много сте консервативен, много сте така сериозен. Това казват на втората част. Да, а втората част, първата част е ти си. Да, същия ден, ти просто си правиш твоя избор. Да. Актьорски, който си решил, те те изслушват. Да. След което или ти казват довиждане, или втори ти казват, дайте да пробваме нещо друго. Да, с малко анализ. Що не пипнеш това? Да. Това. И казват, искаме да е по-младолик, по-такъв свеж, по-емоционален, да, по-младежки. Вие сте много така еродиран, такова, да, нали. Викам, добре. Направи го, както казаха те. О, много хубаво, браво, много хубаво, довиждане. Минават една седмица. И моя менеджер получава имейл. Много благодарим за неговото участие. Уникален актьор, много интересен. Много добре се справи, дори с обръщането и така нататък. Но, за съжаление, е прекалено еродиран и малко възрастен за тази роля за нас. Затова ние ще отиваме в друга посока. Ти си бил отхвърлен от това? Да. Месец и половина. Месец и половина по-късно. Ми се обажда пак менеджера и казва, бе, помниш ли тия Green Book, дето си? Викам, о, да, тия то руснака, дето, да, музиканти. Той вика, да, искат пак да те видят. Викам, чакаме, нали? Еми, решили са пак да те видят, обаче искат да те чуят как свириш на чело. Викам, аз не свиря на чело. Аз свиря на цигулка и на китара, ама на чело не свири. Аз не съм свирил никога на чело. Да. И той е като, добре, не разбираш ли нещо от чело? Викам, а броят ли се челиските, на които съм свирил? При което той казва, Димитър, моля ви, сериозно. Да, тук става, да, въпрос. Викам, сериозно, аз не мога да свиря начало. Еми, да, то вика, не е ли същото? А как ще същото, бе? Това е друга постановка. Цигулка, бе, не само, то е друга постановка, всичко е съвсем друго. Съвсем друго. Сега, да. Аз имам теоретична теоретично понятие, е, нали? Да. Свирил съм симфоничен оркестър, хващал съм няколко пъти чело, е така, за купон, нали, за кеф. Да, но да, но те извикат, да, свира, да видя как, да, свири. И той вика, гледай сякакъв е номер. Викам, кажи. Те вика, ще направят така или иначе фотодрап. Нали? Да. Ръце на професионалист, да, а отдалече си ти. И да, това, което те искат да видят, е дали можеш професионално да имаш тая постановка, да изглеждаш, че свириш на чело. Да. Викам, а това ще го направим. При което това е, викам, колко време имам? Еми, 5 дни. Викам, о, 5 дни, добре. Това е в една събота сутрин.
Аз трябва точно след половин час да отивам на матч на моя по-голям син. Той е футболист, играе футбол, капитан, между другото, гордея се, капитан е на младежкия на LA Galaxy. Аре, бе? Да. И викат му Стоичков. Аре, да. Да, да, и Ибраимович даже се запозна с него и така нататък, но и треньора му е един ирландец, който е играл с Стоичков на времето. Вър. Да. Много готин пич. Все едно, и аз отивам на матч си, има финален матч. Да. И отивайки на матча, оставям детето, те почват да играят, аз на телефона. Намирам си учител по чело. Браво. Намирам си чело. И същите то след обяд, след мача, те спечелиха, бях много щастлив, но заедно с сина ми отидахме и взехме чело, което аз и рентирах. Да. И на следващата сутрин в неделя беше първи ми урок по чело. При което казах на тази жена, че аз трябва за 4 дни да се науча да свиря на чело. А не си казал, че само постановката трябва да направиш? Не. А ти трябва да можеш. Аз исках да се науча да свиря на чело. И ще кажа защо. Тото целият ми живот е бил такъв. Мен ми се отдава шанс да пробвам. Като класически музикант, аз знам, че няма да се науча да свиря на чело. Да. Обаче като човек, като творец и като който съм си аз, що па да не пробвам? Да, как? Те да знам, па мое да, мое да стане. Папа, за 4 дни. Еми, наречи го лудост, ако щеш, но защо да не пробвам? Да, факт. При което тя много се изсмя и каза, какво трябва да свириш? И аз викам, ето, а те ми изпратили песен, да, която аз трябва да науча на челото. То е едно соло от 18 такта. И то е доста засукано соло. Е, що ме соло трябва да е засукано. Да, и тя го поглежда и вика, на мен ще ми отнеме 4 дни аз да го науча това соло. При което аз викам, да, вика, не може ли да го опростиме? Да. Тя вика, добре, дай ден се, каква ти е целта? Викам, това става просто за филм, така, така, обяснявам и на жената, почвам. Те първа постановка, това, това, това. Накратко, всеки ден, по 2 часа и половина, аз имам уроци по чело. На втория ден, от тия 4, жена ми взе двете деца и каже, ще се видиме след 3 дни. И отиде при леле си. Що? Ми не се издържа. Ами ти... Аз цял ден на това чело, по 6, по 7 часа. Уф. Пиля го тоя гардероб. Страшно, страшно. Аз самия бях полудял по едно време и ръце ми болят. Но на предпоследния урок аз се помолих тя да ми го изсвири. Аз се заснех на видео. Да. При което се прибрах вкъщи и за 2 дни аз се сцепих. И жената е тетя, деня, ги няма? Няма ги. А. Цяла нощ. И сутринта, преди кастинга, аз отивам при челиската. Да. И викам, виж какво съм научил, коригирай, сега е момент. Да. Тя беше шокирана. Ти си го изсвирил. Вика, ако не съм челист, да. Евал. Да. Повече от това, аз дори съм изненадан. Това ли направи на кастинга? Отивам, да, на кастинга и сега, те не ме взеха заради това, че мога свира на чело, но смешното беше, че като ми казаха, сега искаме да ви видиме, нали, те първо е малко интервю, да, малко разказ за моя образ, после да ви видиме как стоите с чело, викам, а не, аз свира. Те, какво ще свирите? Викам, свира, викам това парче, дете го пратих. А, солото, дете ми дали, ще жува сол. И ти е така, ха-ха, точно така, хилъци като тебе, нали, да, аз като забичих. Кай, и по едно време Питър Ферли става, викам, аз не знаех, че вие свирите на чело. Викам, и аз не знаех. Преди мен не свирих. И Крис, но, нали, който беше композитора, той беше шокиран от това. Аре. И след това мина актьорския момент. И това е голямата дума на Спилбърг. Която... Как така е минал актьорския момент? Какво означава минал? Еми аз след свиренето вече влизам в актьорско. Ага, имаш ли, да изиграш? Кастинг беше някъде около 30 минути. Вътре в залата говорим за Джет Бърг, който е... Джеф Бърг е човека, който, чийто Оскар аз държах. Добре. Нали, когато бях на сцената, това беше неговия Оскар, който, да, е главният продуцент заедно с Спилбърг. Да. И аз държах неговия Оскар. Защото той ми го даде да го... Нали, да. Викат, дека Димитър да го държи, той искаше да говори отпред на сцената, той излезе да говори, аз го държа. Да. Нали, това не е мой Оскар, аз съм взел Оскар, филма е взел Оскар. Филма, да. Нали? И... Той вътре, всичките най-големите, които можеш да си представиш, всичките продуценти на филма, екипите. А Спилбърг и той ли е там? Да. Какво ли играеш на цяло? Аз не играех, аз кандидатствах само. Е, пък. Нали? Но
Това, Спилбърг, което... Ние тук Копале видим, тук Валери Милев, Баш Моушен и сме такива, еее, в един момент, брат, ти си жулиш много... соло на гардероб пред Спилбърг. Не, беше, качи. На... Виж сега, той беше така във ъгъла, така много тих, много... А той не седи отпред на панела, да кажем. Не. Като Фънки. Той си... Не, не като Фънки на панела, да. Не, на панела. Отпред е Питър Ферлин и Ник Валелонга, който е, нали, сина на Тони Леп и който е написал историята, и Питър Ферли, режисьора. И тогава стана нещо интересно, когато аз трябваше да направя първия си отказ като актьор, и понеже кастинг директор е там, да, който спечели Оскар за най-добър кастинг директор на годината, и той, понеже е там, и аз сега стоя го гледам, и той ми беше дал задачата, нали, да се променя, да съм по-млад, да, по-емоционален, па-та-та-та-та-та-та. И при което ти го направи така, че Монгомери, да, той е уникален кастинг директор. Но от най-големите филми, правени въобще в света, той е кастинг директор. Рик Монгомери. И аз викам, аз ще го направя както ти каза. Да. Правя го, при което Питър Ферели идва, ама буквално е така до лицето ми, и шепти, така много тихо говори. Казва, вие говорихте 20 минути за този образ. Вие знаете повече за образа, отколкото ние знаеме, къде сме писали сценария. За което ние бяхме шокирани от това. Да. Защо го направихте по този начин? Не смятате ли, че това не съответства на това, което вие ни разказахте? Да. И аз го поглеждам и казвам, а господин Монгомери на предния кастинг, да, ме посъветва да го направя по този начин, защото това е начин, на който той предпочита. Но аз имах друг избор. Моя начин беше друг. Да. И той поглежда, връща се обратно и казва, еми, я да видя твоя начин. При което аз си правя моя избор. Да. В момента, в който завършва, Питър, ама скача от стола и ме грапа е така за лицето. И казва, Димитър, никога не взимай съвет от никой преди да си спечелил ролята. И дори след това единственият, който може да ти даде съвет, е режисьора. Но и тогава има място за спор. Благодаря ти. И въобще не искаше да ми чуе и втората част. Вика, аз съм... Готово е. Файн. И още 3 седмици минаха. На пот, нерви и ядене на ногти. Да, защото чакаш, бати. И се оказа, че сме били 4 души на финал. Аз, за съжаление, дори колкото и те уважавам като скъп приятел, не съм подписал, че не мога да кажа кои са били другите трима, но само едно ще кажа, че са 10-етажни имена в индустрията. Верно? Да. Но къде е дошло решението? Решението да, е дошло финално от двама души. Единият е твой приятел Виго Мортенсен. О, да. Виго Мортенсен, да. И Спилбърг. И това, което е станало, е, когато те слагат тези 4 души, да ги излъ... нали, те се събират, Махършала, Виго, главните роли, да, но всички продуценти, и гледат кой ще бъде той подкрепващата главна роля, нали, да, към, да, да, Виго и Махършала. И аз съм първи в касетата, нали, в записа. След това са другите трима, защото те са, нали, известни лица. Да. Аз съм... Нека видим това, което не, да, знаем, и после ще видим това да знае. Да. Да. И пускат ме мене, гледат ми цялата работа, при което Виго, който е единственият пушач в цялата, на целия екип, да, става, вика, аз стоям да пуша, това е човек. И той вика, чакай, има още 4-3 души да гледаме. Той вика, вие ги гледайте, за мен е това е човек, и излиза. Махършала остава, гледат и останалите. Да. И като свършва това, Махършала казва, аз съм съгласен с моя колега Виго. Това е. При което става малко паника, защото сега двамата главни актьори, звездите, да, искат това, обаче продуцентите не. А. И тук не става просто, че не съм добър това, което съм направил, да, но че те търсят още една звезда да закачат. Да, да, шоколко, чисто комерциален. Да. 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 Ма то сега никой не го знае, бе, много е добър, ама... Да. При което много се е стресирал нашия Питър Ферли и се обръща към Спилбърг. И му казва, вие какво смятате? При което той казва, ами,
Помните ли Димитър какво каза на интервюто си? Защото те, аз имах интервю, говорих за себе си. Нали? Те ме питаха точно какво ти ме питаш. Как си стигнал до тук? Как си успял? И аз тогава им казах, че малките решения в живота си аз ги взимам с разума си. А големите решения в живота си аз ги взимам с сърцето си. Разум се променя, той расте, мъдрее, сърце никога не се променя. Ние винаги оставаме на 14. Да. И той вика, Питър, ти си решил да правиш този проект. Еми, реши го със сърцето си. Акохо. При което той му е казал... Ето, му го е подал много яко. Значи, какво съветваш? Той вика, аз нищо не те съветвам. Но само едно ще кажа. Всички други бяха актьори. При него, между интервюто като Димитър Маринов и актьора Олег, нали, който... Образа, да. Образа, нямаше никаква разлика. Той беше себе си. Тъй, че ти си го прецени. И в същата тая вечер аз получих обаждането за печелене на ролята и се натрясках като... Викаш край. Поп преди панахида, брето. Ама така се олюлях. Е, нето ти си учил чело за тренисол 4. Беше много страшно. Беше жената много е детето тръгнат, а и децата тръгват на някъде. Беше много страшно, наистина. Наистина много страшно. И добре, бе, а като разбрахте, а докато снимате филма, знаеш кое е много интересно на американските филми? Как се запазва емоцията при положение, че това го снимате днеска, снимате частта, в която някой умира. И той е мъртъв. Обаче след 2 часа снимате, понеже сте на същия сет, някаква друга част, която той е жив и прави някакви други неща. Как се превключва това нещо? Еми, това е кинотехниката, която идва от много години. А, между другото, винаги филмите се снимат отзад напред. Е, това ще е така. Не се снима логически. Не. Снима се отзад напред и това идва още от 40-те и 50-те години, когато са снимали на 35 мм. И ролката като се навие, за да не се отраска, след това като я развиват при монтажа. Затова се развива с края. От края отива към началото. Стига! И това, независимо от дигиталната технология на днешно време, си се спазва традиция. А как тогава се, как успяваш да влезнеш в емоцията на образа, като има толкова накъсвания? Как, примерно, случва се нещо и ти сега те връщат назад в някаква друга сцена, трябва да изиграеш и ти си такъв, ами окей, ставаш и я правиш. А преди малко образът ти е умрял, примерно. Това, което и преподавах в моята академия по кино, е в киното, техниката в киното не се разглежда като цял сценарий. Ти като цял сценарий, ти знаеш за какво става въпрос. Да. Знаеш как ти се развива образа. Да. И разликата между театър и кино е, че в театъра имаш последователност на действие. Ти влизаш от тук и излизаш от тук. Точно така. Емоциите върват, растат, променят се и стигаш до финал. Да. Докато в киното, когато работиш като актьор, то е точно този отказ, който днес се снима. Това е началото и това е края на филма. До тук. Ага. Толкова. Като подсъзнание ти трябва да го мислиш, дори на кастинги, когато се ходи. Много от театралните актьори, специално ние от Източна Европа, непрекъснато се караме с... Аз лично не съм, но много мои колеги се карат с агентите си, с менеджерите си. Ама аз искам да видя целия сценарий. Аз искам да видя цялото действие. Да. Което е нормално и е логично. Абсолютно. Да. Обаче не е такава техниката на работа. Твоя отказ почва тук, свършва тук, край. Тебе не те интересува какво е преди това, след това. И ти разглеждаш, едва ли не под лупа, под микроскоп, да, разглеждаш всичко, което се случва от тук до тук. Обаче, кое е фатката? Ти трябва да четеш не само текста, диалога, а трябва да четеш ремарките. Така, примерно, това интериор, хотел, толкова часа, късно вечер, да, това се случва, това се случва, това се случва. Един вид ти започваш да мислиш през... Образа. Не. Ами? През обектива на камерата. Аха. И това е разликата между театралния актьор и киноактьора. Театралният актьор мисли и си представя своя текст с вътрешния си монолог. Непрекъснато в главата му върви този вътрешен монолог. Аз казвам това, обаче преди това съм си помислил еди кво си и затова го казвам по този начин. Да. Докато в киното е обратно. Да, ти не няма знаеш вътрешен монолог, да, а има картини. Киноактьора мисли в картини. И когато влизаш в едно действие,
понеже ти нямаш 90% нямаш директна връзка с партньор. Така ли? Ти работиш на камера. На камера, да. Камерата е твоя партньор. Твоя партньор е от някъде другата, той само подава текст. Да. Дори да го играе на 100%, той подава текст. И тогава ти трябва в мозъка ти, в съзнанието ти, в въображението ти трябва да е картината на това, което камерата вижда. А не което виждаш ти. Да. И затова става много преиграване. В началото аз имах голям проблем точно с това театрално преиграване. Защото обектива на камерата е двудименционален, той не е тридименционален. Да. И когато аз, примерно, на тебе ти казвам, е, тото, какво правиш? И ти намигвам. Да. В реалния живот аз ти намигвам така. Да. В кино живота аз ти намигна така. Оп, да. Ти дори не го видя. Но камерата го видя два пъти по-силно. Да. Но ако аз намигна нормално, както си намигам в живота, тогава на камерата излиза е така. Да. Овър. Много овър. Става анимация. И затова киноактьорите се учат на техника, на мислене. Ти не играеш за камерата, тя играе за теб. В България има ли такова нещо? Не знам. Преподават ли някъде? Доколкото знам, в НАТВИС кино. Има кинофакултет, но как се работи, не знам. Ти защо държиш да казваш, че си учил в ВИТИС, не в НАТВИС? И когато някой каже, да бе, да, то сега е НАТВИС, ти кажеш, не. Сега е НАТВИС, но да, това но беше друго. Не, аз съм учил в ВИТИС. Това беше, това е по-скоро една метафора, която аз така си я използвам, защото за мен школата, която беше тогава, не е школата, която е днес. Аха. Аз сега не съм подробно запознат, аз съм отвъншно запознат от коментари, от разговори, от срещи с хора, които са в системата, преподават, работят и така нататък. Не казвам с лошо чувство да подценявам школата, ако трябва да сме откровени. Напротив, все още в България това е мястото, където ако искаш да ставаш актьор, там трябва да бъдеш. А какво е отношението на тия хора към тебе? Смисъл на театралите, не говоря за българското кино. Какво е отношението на театралите към Димитър Марилов? Аз имам страхотни приятели актьори. Уникални приятели и до ден днешен, с които сме били приятели и преди. Но отношението към НАТВИС, към мен, аз не го знам, защото един единствен път бях поканен за разговор с студенти. Когато дойдох още на времето миналата година, март месец, по време на София Фест. И тогава ме удостоиха с 3 часа разговор в кинозалата от другата страна на НАТФИС на сградата, да разговарям с младите студенти, което беше уникално, страхотно изживяване. Но след това ноември, като дойдох за академията, никой не ми се обаждал, не се е интересувал, не ме е канил. Добре, бе, и сега, откак съм капките, вече колко 2 месеца и половина почти, също никой не се е интересувал. Ти си, ти можеш спокойно да си енциклопедия за тия хора, защото тия хора са в момента не се възползват от факта, че ти си тук и седиш в апартамента и да не говорим, че през 90% от времето сме заедно. Да, нали? Хората не знаят, но ние сме си заедно, аз и ти. Да, аз не бих казал, тоте, че енциклопедия, тото това не, е... Не, те са актьори. А ти се равняваш на, примерно, български музикант, който да е взел грами. Ако в България се прибере един български музикант, който е спечелил грами и е работил с Спилбърг, да кажем, нашия Тимбаленд в музиката. Да. И то човек се прибере в България и седи 2 месеца и нещо тук, аз ще му кафе, ще му носа, вода, ще му цит, каквото трябва. Само за да попия от него нещо. Мога да е елементарно. Да, теоретически, но нещо, да. Така да е, и практически би трябвало да е така, защото в крайна сметка в Съединените щати, особено след Зелената книга, ние ходихме на много срещи с Виго, с Махършала, с Линда. Четиримата ние бяхме в пакета на Universal да ходим да разговаряме с студенти, каниха ни навсякъде, именно. Житейски опит. Аз съм направил сигурно 10 мастер въркшопа в университети след филма, защото те искат да знаят какъв е процеса, как става. А тук случва ли ти се? Не. Сега сме заедно на капките с теб, обаче ти си бил от двете страни на капките. Ти си бил и жури. Да, бях миналата година. Миналата година беше жури. Тая година, и ти сега знаеш какво е да журиеш? Какво търсеше тогава ти в образа? Ето, аз искам да питам един от журито в капките. Ти какво търсеше Джанан в образа? Две неща. Твоето. Едното беше искреност. Искреност от гледна точка ти си откровен в това, което можеш, в това, което си направил, дори и да знаеш, че това е над възможностите ти.
и няма да е идеалното, което би желал да направи, защото ти знаеш, че няма да стане. Да, знам, да. Но ти поне си искрен и излизаш на сцената само с едно. Ти си успял да уловиш есенцията на този образ, същината на този образ. Да. Това е, което публиката гледа, според мен. И това, което аз гледах като жури. Това не е предаване за пеене. Това не е X-фактор. Това не е Гласа на България. Да. Пеенето е една час, една четвърт. Има актьорско майсторство, има техника, което вече е танцуване, или евентуално, ако можеш, инструмент. Да. И вече най-важното, което за мен беше като жури, дали ти си успял да хванеш есенцията на този образ, същината на този образ, примерно душата на този образ и да живее тя в тебе. Mm-hmm. Както аз, между другото, на Емил Димитров имаше маска, искаха да ми сложат маска и аз отказах да ми сложат маска. И те казаха, ти поемаш много голям риск, защото ти си доста по-различен от него. Да. При което аз им казах едно. Вие като гримьори направете максималното, но никой няма да ви набеди вас. Да. Аз ще поема тази пълна отговорност, защото за мен е по-важно аз да влеза в душата на Емил Димитров, отвътре навън да бъда Емил Димитров, отколкото да бъде един перфектен Емил Димитров на външност, да. А отвътре да няма никой. Да. Това е, което аз гледам като жури. Това е, което за мен е интересно. И най-вече, което трябва да ти кажа, че и цялата ми кариера в Съединените щати, и работата ми с студентите в Съединените щати, и тук в България, аз винаги награждавам достойно този, който е положил труда. Защото за мен не е важен резултата, за мен е важен процес. Този, който си поставя нещо, което е необичайно за него, непосилно за него, и той скача над летвата. С пълното съзнание, независимо дали ще се получи или не. Това е, което младият човек има нужда, да не се страхува, да си скача над летвата, да прави онова, което знае, че няма да стане. Само, че при нас, българите, има един проблем. Ние се стараем и се притесняваме да не се изложим. А в това излагане няма, напротив. И това е, между другото, което най-много ми хареса в тебе още от самото начало. Всеки един твой образ, тебе не ти пука изобщо да... Ти се забавляваш, не само ти му влизаш в идеята и го пускаш. Това е важно. Същото нещо сме се опитвали със случай да го кажем на наши колеги. Ние вече не сме от най-младите прохождащи рападжи и такова. Ама, примерно, ние направихме така ме Арена Армеец, всички бяха такива скептично настроени към нас, о, няма да напълните Арена Армеец, това е нещо огромно, нали? Обаче пък, за сметка на това, ние бяхме със случай на принципа, виж какво ние слагаме летвата, прекалено високо, това е. Но ако я прескочиме, ох, боже, нали? Да, и я прескочихме с такава смелост, защото ние преди това сме прескачали много пак такива неща, които сме си давали като твърде високи цели и сме го правили. Това е друга тема, ние не говорим е, за мен. Е, точно тази смелост, това е което е. И добре де, и сега като си от другата страна на капките? Съвсем друго изглежда. Нали? Съдат уния тримата там. Ей, много е такова. Не, това е уникално изживяване. Не, то е уникално изживяване е това, което... И пак, ето, връщаме се пак към професионализма. Значи, аз ако съм... Аз съм нали, актьор с толкова много опит. И между другото, аз съм правил страшно много неща в Съединените щати, за които България не знае. И много хейтери, какъв то бе, никой не го знае, ако не беше зелената книга, нямаше да го знаеме никога. Господа, отидете, има една, казва се IMDB, International Movie Database. Нали, отидете там и проверете какво съм направил само в кино и в телевизия, да не говорим, че три мои филма излизат тази година. Да. И отделно аз имам 8 години театър в Съединените щати и съм единствения български актьор, който играл театър в Съединените щати, не само с централни и главни роли, да. А съм носител на златната значка на Обединението на театралните актьори в Бродуей, Нью-Йорк, за най-работещ международен актьор, чужденец. Но това так, аз не съм го казвал тук. Да. И не съм правил интервюта, не съм давал на никой. Диана Любенова, тъй като бяхме много близки приятели от години още от Видин, да. Тя ме откри. Един вид, тя ми каза, ми, так, що нищо не казваш? И това беше едва 2016 година. Нали, 17. И викам, защото, Диана,
Аз не съм дошъл в Съединените щати, за да ставам известен в България. А, точно така, да, правилно. Аз съм дошъл да си върша работата и съм доволен и съм щастлив. Аз се срещам с българи, правя, поканя ги на представления, програми, преподавал съм в университети, къде ли не. Но това не е важно за мен. На мен не е важно дали ще излезе, няма да излезе, дали ще стане, няма да стане. Резултата не е важен. И сега в капките, бидейки от оная страна, си викам, леле господи, дали па не се излагам, дали па имиджа, дали па статуса сега не се... Защото това е едно комерциално предаване, за забавление и нищо повече. Да, така. Сега за много хора аз може би съм нещо друго, за много хора аз съм никой. Но и хейтерите тук подят, а как па само ме уреждат такива удобни песни? Как па само винаги той трябва да пее нещо, което е ретро? Рулона, знаеш так, как? Те са си, так, ги, какво те стане? Са си ги навъртяли. Ма по-добре да ти кажа честно, че са папнат на теб, че ако ми се беха паднали на мене. Не, представи си колко ми е удобно на мене папи Ханс. Е, да, това ти е най-любимия образ. Нали? Да. Който дори направи не знам кой е. Направи червей накрая. Помниш, накрая направи червей. И ние седим отзад, сме ако такива. Ако сте въпрос за Мико, какво правиш, бе, човек той? Не само. Червей, толкова му удобно. Тая черна е пантера. Аз никога не съм го чувал това парче. О, да, аз бях много впечатлен от това, че го направи. И те са три различни гласа, съвсем други. Да? Студиен запис. Кое е удобното на това? Не, знаеш какво? Скатмен, когато... кое е удобното на Скатмен? Ски в... Ски на Пампорово. Между другото, да, и Алис Купър. Няма нищо удобно в това. Обаче, знаеш какво? Единството, което беше удобно от всичкото, беше идиота, канадеца, който аз го обожавам. Ленард Коен. Да, което за мен наистина беше. И Емил Димитров на оценица май беше много удобно. Тия са Емил... на края. Не ми беше. Не, да, беше това беше вече съвсем друга да, история. Да, ако, но... беше, ако, беше, ако беше въпрос от тебе си го избереш, явела ли щеше да искам да пея Емил Димитров там и да не издържа. Абсолютно. Е, бах ти. Нали? Не, но това е. Виж сега, нашата индустрия знаеш, че винаги има хората, които. Е, не, хората, щом са по телевизията, в България. Нищо, не в България. По принцип се те така. Щом е в телевизора, го мога и аз. Нали? И особено пък ако някой го направи добре и този човек го вижда и казва да, това се прави така не, и аз го мога, защото вече той го е направил и това, че ти, Анди аз или който да било някой от нас си направи добре образа и той го направи с лекота това за зрител означава, че това е лек образ, не бе, не е лек образ просто той го е направил така, добре това, е верно. Това не това означава, е верно, че и аз го казах хоня ден и Димитър Бербатов да го гледаш как играе футбол, би това е сигурно най-лесното нещо на земята, да играеш футбол. Защото като го гледам, няма как я спира, я ниже, я вкарва, тако това па най-лесното нещо било да играеш футбол. Еми да. Но не. Просто Бербатов. Сега има нещо така друго. Аз, нали, бидейки на този статус, който съм в момента, пресата говори, жълта преса, жълта, оранжева преса, всякаква. Но аз никога, и даже и на моите пиари, и на менеджера, винаги съм им казвал, аз никога няма да пренебрегна човек, който има мнение. Дори да е най-отрицателното, дори е най-кълташкото мнение срещу мен. Да. Ама те не те познават, те не... не е нужно да ме познават. Те ме виждат, те ме възприемат и те решават. Всеки има право на избор, всеки има право на мнение. И аз го уважавам това мнение. Единственото, което аз бих казал на тези хора, е само едно. Специално за историята с Емил Димитров, защото излезаха някои приказки, ама как го изигра? Леле, как се направи? Леле, колко е фалшив, нали? Верно ли? Да. Имаше много такива. Аз не ги чета тия неща, но пиарите ми ги казват. Естествено. И викам, не искам да знам. Но ако има такива хора, нищо лошо няма в това. Напротив, това е тяхно мнение, тяхно виждане. Разбира се, знаеш, всеки нормален човек, като му кажеш, че си актьор и той вече мисли, че те си лъжец и фалшив. Да, то наравно. Благодарение на много наши колеги, които и ти. Но истински актьор не играе в живота, това е истината. Но аз пожелавам на всички тези хора, които са решили, че това не е истинско, не беше истинско, само едно им пожелавам. Поне веднъж в техния живот, поне веднъж да усетя това, което усетих аз тази вечер на тази сцена. Поне веднъж. Та емоция, викаш да излезне така. Веднъж. Да видят за какво става. Да, тогава няма да, тогава няма да имат коментар. Знаеш какво? Ще ти разкажа една история, точно преди да го направим. И мите ще приключваме, че сигурно сина ми вече сигурно трябва да разбира се, знам какво трябва да правим. Разбира се. Това е част първа. Това е част едно. Ма ние да бързаме. Нали знаеш, че тук сме си... Пържа към редите. Да. Първи лайф.
И аз, Димитър Маринова, човек на живо питал, аз съм говорил с него, нищо, не виж, ти беше много. Аз, много респектиран. Димитър Маринов на живо тук при нас и се преоблича с нас и изобщо шах. И на следващия ден аз отивам на репетиции, но отивам с Форда. За хората, които нямат Форда, е колата от спомен от Трана. Аз съм си купил един... А? От циганска сватба, да. Моя, забрах вече от която. Та горница от спомена трябва, да. Купих си един ретро автомобил, един Форд. И отивам аз с Форда на капките и съм супер спективен от Димитър Маринов, брат. Отивам, оставам Форда, влизам вътре, почвам се преобличам, нещо си оставя в колата, излизам да видя, брат. Познай какво намирам. Димитър Маринов застанал до моя Форд. До моя Форд. И селфита, братко, дай, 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 дай. И аз така викам, хареса му моята кола, нали такъв, дава на неговата пиарка, яма снимай, цак се става, так, так, снима с Форда, нали, и аз такъв, моя Форд, аз може да не спечелих Димитър Маринов, но моя Форд успя, нали, такъв. И само го виждам това нещо и се прибирам вътре, гледам да му не казвам нищо. И минава някакво време, примерно 4, 5, 6 часа, и аз излизам пак до колата и той ме вижи, това твое ли? Викам да. Имам, вика, 200 снимки, вика, с тази кола. Дай, вика, да я търгуваме. Колко пари искаш да не? Викам, Форда не мърда. Страхотен автомобил. Толкова му хареса и после ми подари ми едно яке. Едно страхотно кожено яке, което аз сега в момента го ползвам, когато карам Форда. Боже! И стои в Форда и като карам Форда, обличам кожаното яки и съм в американския филм, братле. И такъв и Джеймс Дин. Дай съм Джеймс Дин. Мите, чито много ти благодаря за това разговор. За първата част от нашия разговор. Този път е наистина по-дълъг, защото Део ми се обади и ми каза, брат, че има ли как... Бате, има ли как тия на твоите серии да бъдат по-дълги, бе, бате? Викам, Део, по половин часа, бе. По-дълги да са, бе, бате, малко по-дълги, вика, че като пътувам, вика, ги слушам много и са много яки. Викам, добре, сега, мога да са малко по-дълги. Колко по-малко, колко, викам, по-дълги да бъдат според тебе? Би не знам, нека да около 3 часа. Какво? 3 часа. 3 часа е супер, бе, бате. Вика, 3 часа го направи, вика, и за мен ще е перфектно. Вика, да си гледам 3 часа. Е, Део, е на, братко. Е ти дълъг епизод. При мен на гости беше той. Повече някакво да кажа. Димитър Маринов. Благодаря ти. Много съм ти благодарен, брат, че видя при мен. И в петък ела пак. Не, задължително утре. Да, задължително утре. Ще тръгнеш ли изобщо или ако искаш да си полегне тук. Да си го направим тук. Еми, абонирайте се за нашия, за моя канал. Тениски имаме в skandal.com на коня черта shop и скандал shop. Също така може да се абонирате и трябва да се абонирате за скандал плюс там, където качваме новите NPG песета и там ще си направим и още други дивотии. И гледайте как Дули и Мати реагират на песни, които вие им давате. Изобщо толкова много неща да се страха, че вече не знам даже какво да кажа. Абонирайте се, надявам да се видим скоро съвсем пак. Айде! И този път, внимавайте с тия капки. Стига, че с толкова. Айде, стига толкова. Гаси.